Добре дошли във видеото, което ще ви запознае с иновативната услуга на Филхармония България. Тук зрителите имат уникалната възможност сами да избират своята музикална програма. Това е нов начин да се порадвате на класическата музика. Филхармония България предлага разнообразие от музикални творби, които зрителите могат да комбинират по свой вкус. Тази услуга позволява на всеки да открие персонализирано музикално изживяване. Изборът е в ръцете на публиката. Създаването на собствена програма е лесно и интуитивно. Зрителите могат да избират от различни жанрове и композитори, за да преживеят уникална вечер. Това прави всяко посещение вълнуващо и неповторимо. Тази услуга е идеална за любителите на музиката, които искат да изследват нови творби. Те могат да открият нови любими композитори и да се насладят на разнообразие от стилове. Възможностите са безкрайни. Филхармония България се стреми да направи класическата музика достъпна за всички. Чрез тази услуга, те предлагат нов начин за взаимодействие с музиката. Това е стъпка напред в културното обогатяване на обществото. Зрителите могат да споделят своите програми с приятели и семейство. Това създава възможност за социално взаимодействие и обмен на музикални предпочитания. Музиката става средство за свързване на хората. Филхармония България вярва, че музиката трябва да бъде преживяване, което обединява. Чрез тази услуга, те предлагат платформа за създаване на спомени и емоции. Всеки концерт е уникално изживяване. Общувайте с Филхармония България и открийте нови хоризонти в света на музиката. Изберете своята програма и се отдайте на незабравими музикални моменти. Очакваме ви с нетърпение да споделим тази магия с вас.